много забавен град. Перник е разположен на двата бряга на река Струма, като е разположен на около 30 км от столицата на България. В южната си част се намира в планината Голо Бърдо, а в северната Люлин. Преди новата ера са открити са останки от селища преди новата ера на траките, като се споменава за такива в 4 век преди новата ера, като траките тук са построили крепост. За първи път името на Перник се споменава през 9 век, като предполага се, че името му идва от бога Перун. През турското владичество градът губи своето крепостно значение, като се предполага, че жителите, които надборяват 1026, са разположени в различни махали, основно са се занимавали с животновъдство. Бързият успех на Перник се дължи главно на въглищата, които са открити между 10 и 11 век, а първият добив на въглища е през 1878 година. Също така се дължи и на миньорските квартали, които поставят начало на рударското селище Перник. Давай. Сега ходим към минния музей на Перник, което е една от малкото атракции в този град. Ще разберем малко повече за добива на въглища и за самите мини, така че очаквайте още от нас. Регионалния исторически музей, като в него бяха изложени предмети от отделите археология, етнография, история на България от 15 до 19 век, както и нова и най-новата история на България. Към него всъщност е включен и подземният минен музей, но в регионалния музей видяхме как хората преди са се занимавали много усърдно с гранчарство, как са се занимавали с растениевъдство и животновъдство, както и видяхме, че за тях кукерите е много важен празник, който дълбоко тачат и дори ние успяхме да се докоснем до тази тяхна традиция. Имаше изложени също така и нови оръжия, които успяхме да разгледаме и това беше изключително интересно. За нас по-интересният музей беше подземния минен музей, който всъщност е уникален и единствен за Балканския полуостров. Разположен е в две от запазните галерии в града и всъщност в първия подземен рудник. Те са с обща дължина 630 метра, а в експозицията са представени историите на въгледобива на повече от един век. Всъщност въглищата са се добивали и изнасяли първоначално както с дървени колички и тарги, с извоз с коне и вече накрая с електролокомотиви на марката Siemens, които ни бяха разяснени и показани доста подробно. Можем да се докоснем както до миньорския труд и историята на въгледобива, така и до уникалната история на града Перник и неговото черно злато. Ето от тук влязохме, където пише старите рудници 1891 година. Това тук е едно табло, където всички работници са поставяли или съответно взимали своите номера, в зависимост от това дали са вътре в минника, за да може да се регулира кой е вътре и при случай на инцидент да се знае кои хора са там. Ето тук има една буца въглища. Това са всъщност вагонетките, които са се пренасяли работниците. Виждаме и няколко снимки от 20 век, как е изглеждало преди. Ето ни и нас. Разбрахме за множеството различни машини. Даже има макет на кон, за да се покаже как са изнасяли въглищата. Има и различни конюшни, където са живяли конете. Тук виждам още снимки на миньори. Имали са аптечка, и на която има изписък кой какво е взел и какво е ползвал. Имали са всъщност и светилник. Това е Иван Рилски, на където при опасност или беда миньорите са се молили да излязат живи и да се върнат при семействата си. Има и ето това се нарича, това са мерките, които трябва да са спазили и всъщност всеки ден са се измервали дали са в правилните стойности. Това са първите миньорски каски с лампи.
и малко по-модерни такива. Това също са лампи, които са се носили, за да се вижда. Ето и интересни факти за мините в Перник. До входа на музея се вижда запазено вкаменено дърво, което е на повече от 5 милиона години. Нарича го също дървото на щастието, като миньорите са имали традиция да го докосват на влизане в подземията и са вярвали в това, че то ги пази от беди и злополуки. Също талисмана на мините са малките джуджета, които понякога могат да се виждат в някои от мините. Също така, в мините се е използвало дървото чам, защото е правил специфичен пукот преди земетръс или срутване, като е давало време на миньорите да излязат от мините и да се спасят. В самото начало, миньорите са използвали мишки или канарчета, за да могат да уловят течове на въглероден оксид, тъй като тези животинки са умирали много преди човека да започне да усеща последици от отряването. За нуждите на мините се строи първия в България ТЕЦ през 1895 година. Като през 1925 мините вече са на автономно управление. Като през 1958 година работят 17 000 миньори, които копаят средно по 11 тона въглища на година. Но за жалост въглищата намалят и съответно индустрията спада. Като през 70-те години въглищата намалят от 6 на 5 милиона, а през 80-те години на 20 век миньорите спадат до 5 до 6 хиляди души. Това се дължи и на новооткритите въглищни басейни, като Бобов дол, Балкан-бас и Марица изток. Тези души, които напускат тази индустрия, се насочват към машиностроене. Така, през годините Перник продължава да расте и в него се развива въгледобива и електродобива. Също така се преустройва ТЕЦа и през 1893 се построява завод Струма и други заводи за феромагнити и заваръчни машини, които са по японски стандарт. Градът е на 4-то място по обем на промишлеността след София, Бургас и Пловдив, като е на 12-то място по брой на население и доста развит културен живот, след които драматичен театър. Културен живот. Има доста развит културен живот, сред които драматичен театър и младежки дом, както и множество паркове, Кракра, Голубърдо, Дружба и няколко хижи в близост до града. Така, това са нашите впечатления от Перник, като това е главно критика към града. Очаквам много повече, принципно. Имахме високи завишени очаквания, но като супер, нали, много готин град, близо до София, така, ами не. Но в града всъщност няма културен живот, според нас. Значи, мисля, че двете туристически места бяха минния музей и историческия музей и може би някаква галерия, която беше в миньорския клуб. То беше и кметство. То беше много неща. То беше няколко в едно. Перничаните са изключително груби хора. Неучтиви. Са злобни. Да. Мисля, че като бяхме отишли в поне 5-6 магазина и само едно момиче ни се беше усмихнало. Имаше някакво желание. Да живее. В малкото град, който видях, бяхме през цялото време в центъра. Който май беше почти целият град, само че беше толкова мръсно. И беше много замърсено. Беше много замърсено и София пасти да е. Значи в Перник нямаше чуждестранни марки, имаше само български. И да, всичко беше произведено от България. Което супер, нали, нека насърчаваме българската промишленост. Но то беше, че имаше главна улица и там не мисля, че имаше. Там нямаше нито една чуждестранна марка. От дрехи. Те бяха половината затворени от тези български марки. Голяма част, то просто пишеше магазин Лили, българско производство на дрехи, но нямаше нищо. Което беше доста тъжно. Аз не виждам как можеш да се развиеш в Перник, освен ако не ходиш да живееш да работиш в София или не работиш от вкъщи. Според нас Перник няма бъдеще. Стойте си в София. Да, София не е много добре. Да,
Забавлявахме се много, надяваме се и вие да сте се забавлявали. С нашето епично шоу. Беше много яко в Берлин. Благодарим.